Здравей, Деси! Здравейте! Тук е много артистична обстановката. Какво те подбужда да правиш тези дрехи, които са, това, което ми направи впечатление, е, че са черно-бели, цялата ти колекция? Водещо във всичко това е дизайнера Йоши Ямамото, в който съм влюбена от малка. Също аз се занимавам с това от 15 години, само че като лейбъл го създадох преди 5. Това вече е 5, 6-та колекция. 6-та поредна? Да, 6-та поредна. Като първата ми беше презентирана от Каше. Може би хората знаят за бутик Каше, в който се продават само такъв тип дизайнери, т.е. японски дизайнери, нови имена, белгийски. А защо точно японски дизайнер така те е впечатлил? Не мога да ви кажа. Нямам отговор на това нещо, но ужасно много се занимавам с детайла и с погледа върху Йоши и този тип дизайнери от давно. А защо черно и бяло? Това са моите цветове, това харесвам. Може би това съм аз, бяло и черно, много често си сменям настроението. Има ли нещо общо с Ин и Ян? Има, да. Всичко е взаимно свързано. А тук е новата ти колекция, мога да погледна? Да. Това са мъжките дрехи. Друго нещо да те попитам, този тип мода е много висок клас. Има ли бъдеще в България в момента? Ами, точно за това съм тук и работя основно тук, за да покажа все пак, че и българите можем да съществуваме по този начин. Много е трудно, но пък е факт, че се получава. Трябва ли хората да се научат на мода? Разбира се. Това се учи. Разбира се. Кои са основните ти клиенти, като тип хора? Аз винаги съм го казвала, това са хора ценители. Ценители могат да бъдат общо взето хора на изкуството. Трудно е да вкараш този стил изведнъж човек, който е свикнал да си купува Версаче, Долче и Габана. Кавали, този тип марки, нямам нищо против тях. Както са казали хората, за всеки влак си има пътници, но този стил не е за всеки. Просто хора, които имат наблюдение върху този тип дизайнери, могат да оценят нещата. Като креатив, като материи, като конструкция, като цяло. По-скоро ежедневен тип ли са дрехите ти? Не бих казала ежедневен, но бих казала носими. Всичко е въпрос на комбинации. Този панталон, който е с визията на Анцук, с това с какво ще бъде комбиниран, може да е представа къде можеш да го облечеш. В смисъл, това може да е навсякъде. Много е важна комбинацията. Абсолютно, да. А нека да си поговорим малко и за материите. Какви материи използваш? Ами вие сами казахте, че това е много висок клас. И за да е това, което виждаме, всъщност всичко се дължи на материята. Тя е основна. Моите материи са от Япония и Италия основно. Клиентите ми го знаят това. В смисъл, това е база за това как ще изглежда дрехата. Конструкцията е много прецизна. Това могат да го кажат само клиентите. Аз за себе си го знам, въпросът е, че клиентът е този, който оценява крайния резултат. Ти имаш много добри наблюдения в модата като цяло, световната мода. Трудно ли е да се ориентираме във всички тези тенденции, които дизайнерите всяка година определят? Какво е модерно всъщност сега? Носимото е модерно. С едно изречение казвам категорично. Нещо, което е носимо, не само е модерно, то все повече се налага, но и 100% продаваемо. Нещо, което е практично. Да, но под носимо аз визирам точно това, практично. Практичното облекло. Да. А какво ще кажеш за начинът, по който са облечени българките днес?
Ами, малко съм... Кажи честно, твоето мнение. Българката има вкус, определено. Тя като цяло е хубава жена, усеща стила, усеща Как да комбинира как дрехи да и материя. комбинира. Но въпреки всичко си трябва помощ за абсолютно всички в България. Къде са основните залитания на българката? С какво прекалява? С аксесуари или според тебе? Прекалява с грим, прекалява с аксесуари, прекалява с... не знам как да го нарека, но фолка в момента е една такава вълна, която е заляла обществото и която според мен е пагубна. За модните тенденции. За модната тенденция, точно така. Тъй като виждам, че всичко е в черно и бяло, бялото по принцип символизира чистота, невинност. В момента ти си облечена с твоя творба, нали така? Да, бялото символизира точно това. Чистотата. Нали, знаете, че белият цвят символизира гълъба, нещо, което ти носи положителна енергия. Черното също. Черното винаги не знам защо хората го свързват с отрицателна емоция, с отрицателна енергия или нещо такова. Не, черното за мен е стил. И то не е само за мен, а за хората, които... Черният цвят винаги ще е модерен. Винаги и значи черен цвят е равно на стил. Винаги. Во веки веков. Абсолютно да. И с едно изречение, какво е модерно всъщност? Модерно ли е това, което на нас ни отива да носим? Разбира се. Модерно е това, което усещаме, че трябва да носим. Всъщност модерно. Няма модерно. Трябва да си носиш излъчването. Трябва да усещаш стила си. Както казах, не да подражаваш. За финал, какво ще пожелаеш на нашите зрители? Пожелавам им да са красиви, в буквалния смисъл на думата. А красотата е излъчване.